Здравейте, аз съм Адриан Недялков, пилот в Rota Smash Challenge България. На Speedshow 2010 ще опитам с моят картинг да победя мощните и скъпи автомобили. Здравейте, аз съм Васил Коларов, дебютант в Rota Smash Challenge България. И аз също мисля, че на Speedshow 2010 с ротаксите ще бъдем по-бързи от повечето автомобили. Заповядайте на Speedshow 2010!